This is a homage beat. Домашен фитнес. Опитам се да схвана техниката на барспина и малко по малко взема да ми се получава. И днес като изляза, още ще го тренирам. Определено усещам ръката ми как не е заякнала за барспин. По-скоро техниката, но до някъде и заяква не трябва. Е, стига толкова за сега. Е, се скачват. Ама си навити колата. What the fuck? Ще се пускам тебе. Няма да не. То няма много хора и да паднеш, няма да се смее целия град. Ама го поскочи при малко, мене е сум. Дай му! Ще разкажа наново историята. Ние сме на центъра и момчето с тротинетката се опитва да прескочи, нали, градинката от
почките да отиде на тревата. И се чудим какво да направим, за да го надъхаме. Аз казах, ако го скочиш, ще прескоча на 180. Навярно, аз го можех и накрая се изнервих и го направих. Един човек, всъщност, стоеше на пейката, гледаше и като видя как скочих всъщност на тревата, веднага стана от пейката и вика: това да не ти на баща ти градината. Ето и да е. Аз не казах да и той нямаше какво да ми каже всъщност.